Така, здравейте, това е третото клипче. Оказва се, че не знам, не всеки ден ще качвам клипчета, но целта на това клипче е да благодаря на всички, които гледаха другите ми клипове. Благодарение на вас имам на втория клип 41 показвания, на първия 25, имам 2 unlike на второто. Не ви се сърдя, не съм много добър, но прочетох доста гадни коментари и искам да ви кажа, че първото, което въобще ми пука за вашето мнение, може да го заберете там, където не огрява слънце. Второто се препокрива с първото, така че няма да го казвам. Знаете си какво имам предвид. Така, за тези, които са дали лайкове и са ми задали въпроси и хубави коментари са ми поснали, благодаря. И така, общо взето целта на това клипче беше да благодаря на тези хора, които са ме хейтнали и които са ме лайкнали. Не ви се сърдя на всички. Важното е, че поне малко или много се интересувате от канала ми, за което съм благодарен на всичките. На всички. Знам, че клиповете не са ми много добри, но все пак сте си направили труда да го гледате и да си губите времето с моите глупости. И това значи малко или много за мен нещо. Затова ви благодаря още веднъж. И следващия ми клип не знам за какво ще е, но смятам да е след не утре ми, примерно в петък или аз малко глупости, в понеделник или ще видим. Добре, довиждане хора и до следващия клип и така нататък. Чао!